българи, елате да изиграем заедно най-дългото българско хоро и да влезем в Гинес. Заслужаваме. Елате да се подкрепяте българската хоро за 2012 година. Българи, елате да танцуваме заедно за Гинес. Скъпи приятели, поканим ви да подкрепите българското хоро във Варна за 2012. Това е нещо неописуемо, което ще се случи. Нещо голямо, да се наслаждават на този момент. Нека българите да се обединят, покажат своето могъщество и своята сила. Здравейте, аз съм Йордан Йовчев и подкрепям най-дългото българско хоро. Нека станем шампиони и в книгата на Гинес с най-българския танц, правото хоро. Ще ми бъде драго да осъществим тая мечта. Сутрин ще бъдат над 50 000 души, които едновременно ще дадат своята енергия и която ще бъде насочена за доброто на България, за благото на България. Здравейте, аз съм Ивет Лалова и подкрепям инициативата на Елица Тодорова за най-дълго българско хоро от деца и младежи. Ние, истинските баби, подкрепяме най-дългото хоро за Гинес. 50 000 души смятам, че са много, но аз съм убеден, че ние можем да правим нещо много по-голямо от 50 000. Здравейте, аз съм Илияна Раева. Каня всички българи да се хванат на най-дългото хоро в света. Българи, елате всички заедно да направим най-дългото българско хоро. Здравейте, аз съм Багата и подкрепим най-дългото хоро за рекордите на Гинес. Като видя българите, като видя знамената, химна, това вече е нещо неописуемо за мен. Нашия народ казва да се хванем за ръка и да ударим едно хоро. България наистина е богоизбрана. България е космическа. България е най-красивото нещо, което има на света според мен. Българите сме велика нация и да направим нещо един път всички заедно. Българи, ако се чувствате такива, елате да направим най-дългото хоро. Да покажем какво можем. Ставите, вие можете. Здравейте, аз съм Енчо Кирязов и подкрепям инициативата за най-дългото хоро в света. Да влезем в рекордите на Гинес. За Единена България, за децата на България. Българи, елате заедно да направим най-красивото българско хоро в света. Космическото хоро, което ще обедини всички българи по света. С ритъм и любов за децата на България.